10-дневната акция «Заедно можем повече» се провежда за 6-та поредна година. От 24 марта до 2 април в подкрепа на децата с аутистичен синдром и семействата им. В цял свят на 2 април професионалисти, родители, страдащи от аутизъм деца и възрастни в различни държави имат възможност да кажат на обществеността за аутизма като глобален проблем, да покажат необходимостта от ранното диагностициране и интервенция, да говорят за това колко е важно тези деца да бъдат разбрани и приети в нашето общество, обясни Диана Нанкова, психолог в център Алтернатива 55. При днешната си среща с управителя на центъра Анастасия Василева, областния управител Живка Ладжова се е ангажирала да поиска съдействие за облекчаване на режима при получаване на решение от ТЕЛК, да инициира среща между директора на регионалната здравна инспекция и родителите на деца с проблеми от аутистичен спектър, да съдейства пред Министерството на труда и социалната политика увеличаване капацитета на конкретната социална услуга. Тази година са инициирани поредица от срещи под мотото «Аз мога да бъда твой приятел» с Живка Ладжова, областен управител на Стара Загора, заместник кметът Иванка Сотирова, с представители на полицията, театъра, операта, галерията и други. Тази година решихме по този начин нашите деца да отидат на различни места, да се запознаят с различни хора, хората да се запознаят също с нас. Тази годишната акция бе закрита днес с заключителна инициатива «Ден на отворените врати», която се проведе в сградата на центъра в партньорство с библиотека «Родина». Децата имаха възможност да се подпят в чудния свят на детската книга, а библиотечните работници ще популяризират сред читателите си материали за аутизма. Под мотото «Да рисуваме заедно», децата, посещаващи центъра, прекараха време в приятни занимания с техни приятели от училищата в града.